Здравейте! Аз съм Анатолий Йорданов, кандидат за народен представител от листа на ГЕРБ, град Ловеч. Познавате ме като вашия лекар. Устоявам принципите си, независимо от обстоятелствата. Първата ми работа като ваш народен представител ще бъде да осигуря модерно оборудване на болницата ни. Управлението на страната ни трябва да бъде сменено. ГЕРБ има рецепта за това. Като част от парламентарната група на ГЕРБ ще се боря за адекватна промяна в системата на здравеопазването. Винаги сте ми се доверявали. Доверете ми се и сега.